Реч. Аз се надявам, преди да се видим в списание, да се виждаме и извън офиса, както се казва. Наистина това, което ти казах горе, абсолютно е така. Бях доста притеснен в чии ръце ви оставам и какво се случи, но наистина, след като прекарах 2 дни с тези хора, съм абсолютно позитив, че е за по-добро. Именно поради причината, която ви казах, тя е, че те просто имат повече опит от мен. И това няма как да се замени. Ама ти що прекъсваш? Те си имат реч сега. Тихо! Моля, продължавай! Да! Също така искам аз да излиза, че малко скромно подарък, отвори да го видиш, моля се. Ще излезе някой кой. Това ще е твърде скромно. Ще ти се! Дървен. Ако не, ще го изпием. Искам да ви кажа, че това ще бъде оползотворено още тази вечер, докато си режа вените на стаята вкъщи. Искам да ти знам нещо по-голямо, но решихме да спестим парите за настоящите слушатели. Абсолютно, that's the right thing to do. Не, сериозно, това още тази вечер ще бъде така. Поздравено. Надявам се да се справим с следващото тогава, която е съм бяла. Ще ти напишем ваучер. Справо ще викам Марио, аз кани тут трябва товарно само. Айде, оператор, вълна. Снимай на ябълка писача. Това снима ли нещо? Мамо и ба. Нямам постава. Добре. Аз да снимам, то ще кажа. Добре, ако възпъдървам нещата, поне ще мога да се напия. Шо с уиски? Аз имам това част от моята идея, тъй като не успяхме да се събереме така. Да го изпиеме на работа. Аз не знам, защо мога това да сега, някой да се повикне. Чашите да се. Тъй като не успяхме да се събереме и да се чешем, аз съм Някой да каже на Стефан да не спее сега. предлагам съвсем хубаво да си организираме нещо така извън офиса и да се съберем всичките и да се напием както се напием. Аз от моя страна обещавам, че това ще бъде там. И наистина, дайте да се организираме и да се съберем, за да видите, че и аз мога да бъда готин, нали? Не съм само някакъв друг ужасен, който само... Някой да успори да му Да, бе, ама вече не съм и шеф и не трябва да се коректно. Донесете камъни. Чашите. Нека се така от кепазена. Да.